Видео с Любослав Костов, който е главен икономист на КНСБ, с нас ще бъде и Любомир Дацов, част от Фискалният съвет и бивши заместник министър на финансите. Добро утро и на двама ви. Добро утро. Добро утро. Като добра новина окачестви случилото се във вчерашния ден, финансовият министър Асен Василев. За вас добра новина ли е? Първо към господин Костов. Добра новина е, тъй като има нужда от актуализация. Не е много добра новина, от гледна точка на това, че нивото на амбиция в така на предложения антикризисен пакет е, според по наши оценки, доста ниско, тъй като политика по доходите продължава да няма. Продължава да няма политика, която да стимулира потреблението, което е основният двигател на растежа. В условието, когато 15,6% средната инфлация онзи ден излезе на НСИ и трябва да се върнем до май 1998 година, за да видим по-висока инфлация от тази. Хляба е с над 30% поскъпнал, горивата с над 50% на годишна база и на този фон нито минималната се вдига, съотношението към средната пада, нито има политика по доходите за хората в публичния сектор в една година, в която хората в частния получиха ръст. Вие казвате рекордно висока инфлация. Въпросът е обаче дали бюджета, предложен в този му вариант, по някакъв начин помага за това. Ами вижте, колкото е по-висока инфлация, толкова по-голям и брутния вътрешен продукт, толкова са по-големи приходите в бюджета. Според нас те са подценени тези приходи, ще бъдат доста повече от тези заложени 600 милиона като данъчни приходи допълнителни. Около 3 милиарда ще бъдат на фона на 150 милиарда лева прогнозиран брутен вътрешен продукт, а предполагам ще се наложи още една актуализация, тъй като средногодишната инфлация ще бъде повече от прогнозираната. С две думи, предвид високата инфлация, предвид сравнително подценения растеж на този фон, ако видим какво се случва към първо три месече, плюс 8,2 милиарда капиталова програма, която най-вероятно няма да бъде изпълнена, има достатъчно буфери, с които да се стимулират между първо и второ четене в момента едни допълнителни мерки, които да окажат влияние върху хората и върху тяхната покупателна способност, която вече продължава да намалява всеки следващ месец и нещата стават драматични. Благодаря ви. Нека да чуем сега и господин Дацов, да чуем и неговото мнение относно актуализацията на бюджета. Управляващите очевидно търсят гласове и подкрепа. Там успяха да я намерят във вчерашния ден. Въпросът е обаче с тази актуализация в този вариант предложен, какво ще донесе? Видимо отиваме на избори, защото единодушно, образно казано, беше гласуван и мина на първо четене Законът за актуализация на държавния бюджет, което говори за общо взето съобразно политическата обстановка, че всички се готвят за избори. Тоест нямаше много разумни гласове, защото аз не съм съгласен в случая с описанието на обстановката. Първо, ако погледнем данните от бюджета за изпълнението, ще видим, че вече се оформя значително по-малко приходи, отколкото спрямо инфлацията и увеличението. Тоест, или има рязко спадане на събираемостта на данъците, говорим специално за данъчните приходи, или всъщност вече във второ тримесечие се задействат механизмите, които са при висока инфлация, намалява потреблението и оттам данъците, които се събират, са по-малко. Защото ако приложим нещата при действително 14-16% инфлация и ако имаме същия ръст от първо тримесечие, би трябвало нарастването да бъде приблизително около 20%. Само, че то се движи в рамките на 12-13% спрямо миналата година. Тоест, вече през бюджета се виждат първи признаци на забавяне на икономиката и на потреблението. Добре, господин Дацов. Всъщност... Важно е обаче какво се предлага. Ако е ясно за всички икономисти и експерти, те са категорични и единодушни, че криза има, как трябва да се подпомогнат уязвимите групи, ако според вас актуализация на бюджета не е необходима? Но вижте, тази, според мен е ясно, не може да имате нарушена рамка и да имате нарушена макроикономическа политика, противоречаща на логиката. Ако имаме приоритет да се бори инфлацията, няма как да борим инфлацията с политика, която допълнително ще стимулира потреблението и ще налива в мелницата на инфлацията. За съжаление, в момента, който се допусне инфлация, за да бъде прекратена, тя трябва да бъдат взети много непопулярни мерки и част от тях през тези мерки минава през забавяне ръста на икономиката, за да се изравни търсенето и предлагането и контрол върху бюджетните дефицити. Значи, представете си, в момента бюджета е в неутрална позиция, дотолкова доколкото през последния отчет показва, че бюджета е около 1% на превишение. За да стигне до 5%, защото по
На касова основа той се отчита като 4% дефицита, но истината е, че по европейската методология той е над 5%. Това означава през следващите няколко месеца да има фискален импулс и наливане на пари в икономиката около 6% допълнително спрямо това, което се движи в момента. Да става съобразен диалог. Ако разпределите тези пари помесечно, ще видите, че спрямо сегашните разходи означава по 1 милиард допълнително да бъдат харчени, което образно казано, ще доведе и ще стимулира инфлацията. За съжаление, няма хубава политика. Всъщност, ако има проблем с събираемостта, да излезне финансовото министерство и да каже, има проблем с събираемостта. Ние гледаме официалните разчети, които са приети в бюджет и които в момента ни се предлагат с актуализацията. Три пъти беше коригирана прогнозата за БВП и ако следваме логиката на тази преразпределителна роля на държавата, то би трябвало 3 милиарда повече приходи да се съберат. Но дори да не се съберат, пак казвам, има достатъчно буфери през капиталовите разходи. Разчетите на финансите са коректни в момента. Растежа, всичко това като комплекс, ние няма как да кажем, че няма да подпомагаме хората с ниски доходи, които движат растежа на тази икономика, тъй като тази инфлация не е инфлация на търсенето. Няма как да им кажем, вижте сега, спрете да потреблявате хляб, защото е 30% поскъпнал. Някакси, може би не звучи много икономически, но има някой път граници, които не можем да... Можем ли да пренебрегнем, господин Дацов? Вижте, пак повтарям, бедните, уязвимите групи. За съжаление, по подобие на кризата, която има в публичните финанси в различните държави в Европейския съюз, и в момента ние наблюдаваме инфлация на фрагментацията. Тоест, общото ниво е с голяма инфлация, различните групи имат различен принос към тази инфлация. Но вие не можете, освен може да имате инструмент, който да направите, който да подпомогне тези фрагментирани групи, които са крайно нуждаещи се. Но от тази гледна точка, например, правителството не прави това. То хвърля пари общо взето и се опитва да помогне абсолютно хоризонтално на всички, без да селектира тези групи. От тази гледна точка ефекта ще има подпомагане на инфлацията, а не стопирането на инфлацията, ако такава е целта, естествено, защото аз много не съм сигурен, че такава е целта. Твърдите засилване на инфлацията. Господин Костов, влизаме в финалните секунди на нашия разговор. Силните и слабите черти на актуализацията на бюджета и предложеното. Няма нито една мярка, която директно да касае доходите на хората. Покупателната способност на тези хора намаля много. Най-малкото, което трябва да направи този кабинет, независимо какво ще се случи в политически план, е да вдигне доходите на хората поне с темпа на средногодишната инфлация. И за това настояваме и още един ръст на минималната, който да вдигне съотношението към средната. И това са справедливи искания. Пари има, буфери има. Последните 5 години винаги са приходите са били подценявани, а разходите са били надценявани. Ако видите как приключва всеки един бюджет. Винаги финансовият министър планира по-малко, отколкото събира и винаги харчи по-малко, отколкото е обещал. Благодаря и на двама ви, а сега поглед към онези, които ще вземат решенията в Народното събрание, които обаче ще търсят подкрепа и въобще за оцеляването на правителството. Започват политическите ни разговори сега.